Хора, какво става съм тези? И днес ще говорим за отстана хората под тези... Ето, по телефоните. Така. Ето, да започнем това. Има няколко такива вида от телефоните, първата да, когато са на някой приятел, за да излезете. И той няма нищо против видно, но какво вие имате едно предвид, това е съвсем друго. Излиза, а той постоянно е във Facebook, Instagram, YouTube, или там всякакви такива прости. Има и такива момчета. Това е много глупаво момче. Не е глупаво, но е адски гадно момче да бъде постоянно в интернет, на телефона си, да игри, да се върне на темата, нямаше. И вие излезете, вие му говорите нещо, той само ви слуша. Да. И той постоянно ви говори за Фейсбук. Той е качил някаква много яка снимка. Виж, има някакви много яки такива снимки на корицата. Виж, Джони има снимка на корицата, Сашо някакви такива, няма значение, някакви пустоти. И не вас ви омръза. А вторият е тези, които когато искате, примерно, айде да се разходим, искаш ли? И те, да, докъде? И вие му казвате, примерно, до Герена, примерно, и ако той не знае къде е това, което няма как, мисля, ако си Софийска, нямаше. Ако не знае къде е това, и вие, ако не знаете, няма да отиде да пита човек. Аз ще погледна телефона си, защото какво лошо е по-добре пита човек, отколкото гледа шибания с телефон. И вие, вие, ако му говорите, защото не ви обръща, вие едва сте готови, не му е бете. Вие сте на ръба да го направите. Но, както и да е. Дано този клип, това клипът, дано не ви е бил интересен. Ако е така, дайте един лайк и ще се видим много скоро. Довиждане.